Днес ще ви представим най-ефикасните природни средства и полезни домашни рецепти, добре познати в битката с упоритата детска кашлица. Тези полезни рецепти са напълно безвредни, нямат никакви странични ефекти и обикновено са много по-евтини от рекламираните лекарствени продукти, а най-важното е, че са напълно подходящи за малки деца. От всички лечебни съставки и природни продукти вие ще имате възможност да си изберете тези домашни рецепти, чието вкус обичате или чието съставки имате във вашата кухня. Ако избраният домашен лек за кашлица няма нужния ефект в рамките на няколко дни или симптомите се засилват, ви напомняме да потърсите лекарска помощ. 1. Пчелен мед. Медът съдържа различни витамини, минерали и други активни вещества. Притежава също доказани антибактериални и противовъзпалителни свойства. Действа успокояващо на болното гърло и облегчава силната и упорита кашлица. Медът е подходящ за деца над 1 година и е любим домашен лек за най-малките, тъй като има приятен и сладък вкус. Консумира се по различни начини, самостоятелно, в топъл чай или в чаша топло мляко. Тъмният мед е по-богат на антиоксиданти от светлия, но всички видове натурален пчелен мед са добър домашен лек при силна кашлица. 2. Джинджифил. В джинджифила изследователите са открили полезни съединения, които доказано пречистват дихателните пътища. Това е една от най-известните билки при настинка и грип. Приема се добавен в храната, под формата на вкусен чай с лимон или добавен в топло мляко. Джинджифилът също е и добър избор при различни стомашни проблеми. 3. Морска сол. За силно възпалено гърло гъргарата с морска сол действа много облегчаващо. Солта извлича всички слузести секрети и намалява производството им в дихателните пътища. Солената вода подпомага лечението на различни дихателни инфекции и е ефикасен домашен лек при влажна кашлица. 4. Естествени пробиотици. Те повишават имунитета и също така помагат при борбата с вирусни инфекции и възпаления. Можем да получим натурални пробиотици през някои храни като домашна тушия, кисело мляко, кефир и маслини. 5. Мента. Ментата е едно от най-разпространените растения с силно лечебно действие. Тя се използва в различни култури с медицински цели и често присъства в домашното лечение при кашлица. В маслото от мента се откриват активни лечебни съставки срещу вируси и бактерии. 6. Бромелаин. Това вещество откриваме в плодовете на ананасите. Проучвания показват, че бромелаинът е ефикасен за потискане на силна и упорита кашлица и изхвърляне на секретите. Достатъчни са няколко парчета ананас или чаша сок, за да усетим неговите полезни ефекти. 7. Куркума. Куркумата има десетки здравни ползи и се открива в народната медицина на много култури. Куркуминът, който се съдържа в нея, има силни противовъзпалителни свойства. За домашен лек за кашлица често се смесва с черен пипер, който активира полезното действие на куркумина. Консумира се под формата на вкусен чай с пчелен мед или в комбинация с топло мляко. 1. Чай за успокояване на силна кашлица. Нужните продукти за тази рецепта са 1 чаша вода, 1 чайна лъжичка листа от мента, 1 чайна лъжичка ситно нарязан джинджифил, 1 лъжица натурален пчелен мед и половин лимон. Трябва да знаете, че горещата вода унищожава полезните съставки и антиоксиданти в пчелния мед. За тази цел той се прибавя към останалите съставки едва когато температурата на чая е подходяща за пиене. С добавянето на малко лимон в чая ще получим и неговите полезни свойства. Витамин С, на който е богат лимонът, ще окаже голяма подкрепа на имунната система в борбата с вирусите. 2. Златно мляко. За да си направим златно мляко се нуждаем от 1 чайна лъжичка куркума, 1 щипка черен пипер, 1 чаша прясно мляко и 1 лъжица пчелен мед. Топлото мляко с куркума е чудесно средство за облегчаване на суха и упорита кашлица и за успокояване на ума и тялото.
Приема се най-често преди лягане, заради успокояващия ефект на топлото мляко и пчелния мед. Така сме сигурни, че силната кашлица няма да пречи на нашия пълноценен сън. 3. Инхалации с мента. Оставяме водата да заври и я изсипваме в широка купа. Добавяме няколко листа мента или етерично масло от мента във водата. Ако използваме етерично масло, няколко капки от него са напълно достатъчни. Навеждаме се над купата и покриваме главата си с голяма кърпа. Чрез кърпата се създава своеобразна бариера, която да задържа парата. Дълбоките вдишвания на тези инхалации трябва да се правят около 10 минути. Не трябва да приближаваме лицето си много близо до врелата вода, защото има реален риск от изгаряне. На първо място е безопасността, особено при малки деца. 4. Гъргара с солена вода. За този лесен домашен лек за кашлица са ни необходими една лъжица морска или хималайска сол, чайна лъжичка сода за хляб и една чаша топла, но не гореща вода. Разтваряме солта и содата в топлата вода. Правим гъргара с тази топла вода за 1 минута. Изплюваме водата и повтаряме. За успокоение на упоритата кашлица и възпалението е добре да правим процедурата с солена вода няколко пъти на ден. 5. Домашен лек при кашлица с чесън и лук. Нужните съставки за рецептата са няколко скилитки чесън, 1 малка глава лук, 3 пълни супени лъжици пчелен мед. Лечебната комбинация престоява 1 нощ, за да се превърне в сладък сироп. От домашния сироп приемаме по 1 супена лъжица няколко пъти дневно. 6. Сироп за кашлица с джинджифил. Нужните съставки за тази рецепта са 1 лимон, 2 пълни супени лъжици пчелен мед, 2 супени лъжици нарязан джинджифил, 2 супени лъжици топла вода и щипка черен пипер. Приема се по 1 супена лъжица по няколко пъти на ден. Преди употреба всичко се разбърква добре. Изборът на домашен лек при кашлица пред обикновените лекарства зависи от силата на симптомите и цялостното ви състояние. Домашните рецепти могат да се приемат заедно с предписаните от лекаря лекарства за максимално действие и бързо облегчаване на симптомите. Още полезни съвети и рецепти за вашето здраве ще откриете в нашия канал. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.